съм аз. Заех да извадиш от шапка в това студио и пак ще се казва Мария. Много е вероятно и фамилията му да не е Байо, а Силвестър. Аз обаче се появявам с мисия. Не просто ей така за красота, което също е факт. Започва топ 10 и днес ще подредим по звездност и чар най-новите звездни и харизматични светски двойки на 2018 година. Започваме с нещо луксозно, пишно и по всички правила на хайлайфа, мис силикон и фитнес бок. Вижте го! Юлиана Гани и актуалната й половинка, разбира се, фитнес-инструкторът Илиан Найденов. Малката джулка не изневерява на себе си и отново отдаде сърцето си на мускулест мачо, който вдига 100 от лежанка, без да му мигне окото. Има стратегия при Гани. Фитнес-инструктор, който поддържа телото. Това е важно. Мисля, че втори мъж трябва да забрани да ходи там нещо, да смени или да и направи фитнес къщи. Ако си Джулиана Гани, със сигурност за фитнеса няма как да те забележат. Но тя е много приятна. Наистина. Така удоволствие да я гледаш. Има нещо много топличко и наивно по един изключително позитивен начин. За мис силикон това е второто сериозно фитнес обвързване, след като първото завърши само за 9 месеца и Светлин Ташев биде натирен като мръсно коте, както самата госпожица Гани коментира. Може би е влюбчива, няма лошо в това. Поне е искрена. По-лошо е да се влюбваш следващия и да не изоставиш предния. Тогава да, става... Да, живееш пожар. Да, много е последователно. Освен това, то така става в живота на страстните и любвеобилни натури. Скача се от едно в друго. Няма място за пауза. Те имат драматургия във фитнеса, според мен. Това е като в порнофилмите, леко. В смисъл, тя влиза, нали знаеш, в порнофилми, как ли? Тя влиза, той се усмихва и така. Мой инструктор е страхотен. А чакай, това въпрос беше друг. Чакай. Айде да вече, аз ще се разведа след това предаване. Джулката и любимият Илиан последно си подариха предсватбено пътешествие на Филипините, където Гани упорито чакаше годежния си пръстен. Е, дочака го! И макар че беше много изненадана, все пак имаме и видеоматериал от събитието. Не ме вълнува, но жената е прекрасна сигурно, аз много я храна, но не мога да си известен с гърди, извинявай се. Все едно, това всички знаем за оператора на Мармалад, че има... Както и да е. Аз всеки един мъж до Джулиана Гани му се възхищавам, защото да можеш да издържаш тези въздушни възглавници е много сериозно нещо. Да спиш на меко. Когато приоритет в живота ти е да отидеш на фризьор, козметик, да си сложиш нови мигли или да подпъхнеш още нещо в устничка, нали, там предимно жени работят. В един момент другото, което взема основна част в деня ти, е да отидеш на фитнес. Когато харесваш тези мускулисти, устросани мъже, как да не скочиш от единия при другия? Много хубаво. Десето място за на силиконовата долина Оазиса. И таз година Булка Джулка, до година Люлка Джулка. Джулиана Гани ще ни изненада, ако някой път се появи в медийното пространство и каже, че се е влюбила в уличен музикант. А най-скандално ще взриви хайлайф средите, ако до няколко месеца не се омъжи за него. Сериозно, момиче, браво! Сега вдигаме летвата със следващия ни паркетен лъв, който успява да ни изненада и с половата, и с купунджийската си мощ. Христо Сираков и, о, изненада, плеймейт-изкусителката Жанета Осипова. Личният живот на Христо Стоте манекенки поразително напомня на годишен календар на плеймейтки. Той вече е минал бройката 100 със сигурност. Трябва да смени прякора явно, да. А Стоте манекенки, това е било миналия век. Може би Стоте плеймейтки вече трябва да стане. И даже мислих, че леко се е укрутил някъде, но ето той избухна с тази девойка. А той какво ги прави тия манекенки, бе? Аз това се чуда. Българският Хю Хефнер подхожда много разумно в избора си на партньорка в живота. Първо си ги избира на конкурс, после им дава шанс на практика да докажат как точно смятат да спасят света и в частност него. Явно има някаква магия там при него. Явно като е бил малък, някой баба му е казвала, само манекенки по теб да тичат, да. И то взел, че му се случило. Между другото много харесват. Аз съм питал и
така, мои познати в обкръжението жени, викам, сега този харесва ли ти? Нищо от стоте манекенки милионер. И наистина, явно като се каже стоте манекенки милионер, явно се харесва повече, нали? Но и като мъж го харесва. Аз съм чул, че популярността и възможностите подмладяват човека, карат го в очите на другите да изглежда по-свеж, по-готин. Аз мисля, че имаме доста бизнесмени, в смисъл не са един-двама. Ако са малко, да, разбирам ги момичетата, защото пък момичета много. Бизнесмени малко. Не може да сме сигурни колко трябва любовта между бизнесмен и плеймейтка, но и кои сме ние да заставаме на пътя на любовта и да спираме гората да се разлиства, както се казва. Мен лично ми струва хумористично. Аз просто имам друг светоглед и за мен това е по-скоро някакъв хумористичен сюжет. Той ми прилича на човек с интелект и на такова. Може би според мен това му е пиар личен. Много е възможно наистина да имат някакви чувства. От друга страна, това жената да се поддържа изисква ужасно много време, ужасно много средства. Аз мисля, че човек като него това хоби може да си го позволите и оттатък. Девета позиция за Христо Сираков и неговата плеймейт муза и още много кубици любов да им предстоят. Злите зици не вярват в чистата любов между Ицо Стоте манекенки и новата му плеймейт муза. Но аз вярвам. Няма беден човек, щом е обичан, така да се каже. Може да става по-малко богат, но важното е да е по взаимно съгласие. Сега продължаваме в малко по-лекия жанр с ритмично постракване в ритъм 7-8. Направи така, що се видя да се съблеха. Фолк певицата Емануела и актуалният избранник на сърцето й Мартин Николов, по-известен като Елвиса. А този сега Елвиса. И защо просто трябва да има някакъв прякор ли? Не знам, странно е, по нищо не прилича на Елвиса. Видял съм ги като двойка, дори очаквам да ги видя като тройка. Те са, не знам, тя май е по-влюбена. Това ли трябва да кажа? Така ми изглежда, той се държи като някакъв мачо, вероятно е такъв, нямам идея. А, да, имах една много трогателна сцена между другото. Си спомням. Нещо от рода на аз ще изляза, за да бъда с теб. И нещо романтично беше. След бурната раздяла с бащата на малкия си син Митко Динев-младши, Емануела не даваше вид да е готова за нова връзка. Макар че с нейния вид би било грехота, ако не се впускаш всеки ден в нова връзка, даже всеки час. Те си подхождат много, но Емануела всичките мъже много си подхождат с нея. Тя ако нещо може, това да си избере мъже. Аз винаги съм харесал двойките, в които има фолк звезда. Това ми се струва много изпълнено с динамика, с енергия. Пожари някакви горят. Те в песните го пеят. Пожар ли е да го опиша и там фото пеят още. Тези всички такива двойки ми създават едно и също впечатление. Жените са много харисими, много спокойни, много влюбени, а мъжете са ни закрилящи алфа-мъшкари, които разнасят рози, подаряват пръстени. Емануела е доказала през годините, че не е жена за един мъж, но обикновенно си харесва и мъже, които не са за една жена. Този факт качва доста тиража на жълтите вестници и често те осъмват с Емануела по първите си страници. Има хора, които не могат да живеят, ако в живота им не присъства драмата. Що просто не са щастливи? Такъв кеф е. Тя си го търси този скандал, така че тя не... Сега някой път тя го играе много, че не е така, но си мисля, че човек като не е няма как да няма скандал. Според мен тя е горивото, тя е това, което възпламенява мъжете. Сигурно побърква мъжете. Честито 8-о място на Емануела и Елвиса. И дано романсът им да е Love Me Tender, Love Me Sweet. Значи да ви кажа, искрено завиждам за прякора на гаджето на Емануела, Елвисът. Само да нареши да събере и двете имена и да скокне при колежката и Преслава. Елвисът с преслито. Сега продължаваме с друга гласовита колежка на Емануела, която преживя най-голямото изпитание за любовта си. Певицата Емилия и нейният любим Жорж Башур.
Една свестна двойка, която преживя най-огромната лична трагедия и излезе от ада, още по-влюбена и окрилена. Да, има любов определено. И на мен това, което ми харесва е, че тъй като Еми е много нежна и женствена, и тя наистина го излъчва, има много покой, много топлина в нея. Тя имаше нужда от мъж, който да има респект към него, който да е властен по един хубав мъжкарски начин. Много по-щастлива е, много по-топла, лъчезарна, усмихната. Според мен това е човек, в който пак се е върнал живота и така желанието да бъде щастлив. Направо се замечтах. Броени месеци преди насрочената сватба между Жорж и Емилия, партньорът на фолк-певицата загуби своя син в автомобилна катастрофа. Трагедия, през която двамата преминаха ръка за ръка и за минута не оставиха жълтите писания да разколебаят силната им воля за любов. Това е много неприятно и истината, че не знам как намираш сили после да продължиш въобще. Това да загубиш дете, според мен е... Не знам нали има по-лошо нещо от това. И това, което си мисля, че най-вероятно това ги е направило по-силни. Обикновено тези неща или разделят хората, или пак ако много се обичат и наистина трябва да бъдат заедно, пък ги сближава. Със сигурност подобно нещо няма как да не те разтърси и основи да не промени нещо в теб, но поне моите лични впечатления са, че да, се умяват да са заедно и наистина, когато обичаш, е много по-сериозен стимул да останеш на крака. Големите любови често са поставени и на големи изпитания. И това само доказва, че е вярна максимата, че след най-тъмната част на нощта идва най-светлото утро. Освен любовта, не знам какво друго би могло ти помогне в такава ситуация. Според мен не е възможно поп-фолк певица да се влюби в нещо различно от бизнесмен. Това е, нали, евентуално футболист, но той пак е бизнесмен. Други жени нямат критерии. Те си падат по писатели, някакви инженери. Това са скучни хора. Това не е инженер. Това е инженер, това е археолог. Седмо място за звездната двойка Жорж Башур и Емилия. Им пожелаваме от тук на сетне само рози и любов. Искрено възхищение към Емилия и Жорж Башур. Кураж и да са все по-влюбени. Любов е кодовото послание за следващата току-що прохождаща звездна двойка. Тя ревниво пази своя личен свят, той пък ревниво пази нея от всичко лошо. Имам любов да подаря, приказка да напиша с тебе. Петя Дикова и Илиан Любомиров, по-известни като Пипи и Илиан на Пипи. Свежа звездна двойка, на която предричаме дългогодишно и светло бъдеще на небосклона на влюбените гълъбчета. Според мен са интересна двойка. В смисъл, той е един такъв истински български мачо, така да го кажа. Докато тя е една такава кокетна българска девойка. Мисля, че съм попадала на някакви снимки техни. Ако ме питаш дали изглеждат щастливи, не може двама души, които чакат дете, да не изглеждат щастливи. Освен това изглеждат влюбени и са много готини като двойка. Комбинацията с Илиан, предполагам, така уравновесява малко връзката. Той е доста по-интровертен писател, по-сдържан, което в повечето случаи помага. Ами аз, тъй като единствено във Фейсбук мога да се наслаждавам на неговия нрав и изказ, не го намирам за умерен. Илиан е по-известен с творческия си псевдоним Августин Господинов, с който жене литературни награди. Поетичната му душа определено е намерила точната струна, на която да засвири, за да събуди любовта в претенциозната по отношение на връзки госпожица Дикова. Гаджето е късметлия. Смисъл, хем успешна, хем готини родители, хем скромна. И чаровна. Интровертен човек между Сашо Диков и Аня Пенчева няма как да се получи, така че и нашата Пипи си е нашата Пипи, ексцентрична, готина, аз много я харесвам, поздравявам я. Тя и много се развива в годините. Виждам, че и те двамата, като са заедно, очите им гледат един към друг, което е хубаво нещо. Защото, нали, има много двойки, дето един я гледа на някъде и другия се му търси погледа. Пипи и Илиан очакват и своето първо дете, което ще е и първо внуче за своите звездни дядо и баба Сашо Диков и Аня Пенчева. Летящ старт, както казват някои. Наистина вечна любов няма. Единствената любов, която човек наистина може да изпита до края на живота си, това е любовта към детето. Няма друга. Всичко останало е
Иди ми, дойди ми, е такова положението. Заслужена шестица за Пипи и Илиан. И както се казва, винаги да им се случва каквото мислят завистниците им, а не каквото мисли мама. Пипи и Илиан си отиват като малка черна рокля и диамантен колие. Стилни, красиви, млади и интелигентни. Какво повече да искаш, освен да си народят много деца? Нещо, което звездната двойка от петото място вече успешно реализира. Мариана Попова и Веселин Плачков. Театрално-музикалният творчески колектив е покосен от любовта, която вече дори си има име Екатерина Веселин Плачкова. Доста красива двойка са и доста интелигентни, между другото, така че сигурно ще са сътворили нещо хубаво. Хубава комбинация са, певица, актьор. Мисля, че са на подобно ниво като усещане взаимно на една и съща чистота. Има нещо много драматично в тази двойка. Просто носи се една драма. Тя не е придобила мрачни нюанси, но просто са ми така като... Само дет не са на Титаник. Мариана Попова може би никога не е подозирала, че след роман с италианския сумелиер Ханес ще срещне истинската голяма любов в сините очи на актьора. Дори обяви годежа си в социалните мрежи с арт-реплика в трето лице. Когато има смисъл, тя каза най-истинското да в живота си. Човек търси докато не намери. И в случая по-важното е, че всеки си е намерил половинката. И ще си я пази, убедена съм в това. Плачков е дивак, той е дръпнат малко. Като смисъл такъв особен е. Мариана също особена. Смятам, че са се намерили. Тя е екзотична. А той пък е с синеок, също има интересен лук и някак си двамата, според мен, детенцето им да е живо и здраво, ще бъде много интересна комбинация и много красиво. Казват, че най-красив човек може да се види, когато се огледа в очите на любимия човек. Нямаме съмнение, че Мариана и Веселин са оцелени поне три пъти от стрелите на Амур, защото няма интервю, в което да не споменат колко красив е партньорът им. То и аз началото така говорих за моя мъж, сега вече съм се успокоила. Относно Мариана искам да кажа, че аз страшно много години познавам и никой не е говорила така за мъж, така че това е много яко, че и се случва най-накрая. Няма по-хубаво това в очите на жена си ти да бъдеш и Дон Кихот, и Ален Делон. За влюбения човек половинката му е всичко. Той е грее свети, това е приказка. Честито пето място на голямото женско царство на Веселин Плачков и да скача винаги с левски скокове за своите любими момичета. Сексапилна певица и актьор, бунтар. Този филм вече сме го гледали, ще кажат някои. Но не и техният филм, ще ви кажа аз. Защото Мариана и Веселин лъхат на любов. Пух-пух, както казват бабите, червен конец против уроки връзваме и на звездното любовно дуо от четвъртото място, защото и те изглеждат много щастливи. Гала и любимият и мъж Стефан. Обичаната телевизионна водеща и нейният възлюбен са заедно от повече от 10 години. Но през последната година Гала за първи път вдигна завесата на личния си живот и извади на сцената своя нешлифован диамант. В този човек виждам такава добрина и такава топлина излъчва. Толкова е... прилича на честен човек. Начало ми се стори, че е такъв, нали, прекалено бъбрив, прекалено взима думата, но ми се струва, че те много добре се допълват. Ами трябва да си доста уверен и сигурен мъж, за да понесеш егото ти, да понесе жена ти да е толкова популярна. Независимо, че това е втори опит и за Гала, и за Стефан, те успяват да създадат свое любовно гнездо с двете си деца и да са пример за хармонична и много влюбена звездна двойка. Супер сладки са и са супер готини, защото има много чисти отношения между тях. Рядко виждам хора да говорят един за друг с такова спокойствие, с такава чистота, никакви задни мисли, няма как да усетиш, няма никакво напрежение между тях. Много леки, много готини. Гала, както се казва, може да има, предполагам, почти всеки мъж. Интересно е защо, примерно, ето тя не си е хванала бизнесмен. Ето, това е, поред мен, не само е похвално, е страхотно.
Гала е нагледно доказателство на максимата, че обожанието на по-млад мъж ти дава криле и определено сваля десетилетия в областта на околоочния контур. С една жена, която е малко по-голяма, нещата са много ясни. Много са спокойни, няма излишно губене на време, няма някакви излишни такива, всяка една посока, и в интимна сфера, и в взаимоотношения. Така че, според мен, това дори работи повече. Мъжете явно от рано осъзнават, че така сериозните жени са по-окей. Винаги съм бил така. Винаги. Имал съм две жени в живота си, които са били по-малки. Страшна грешка. Чест и почитания за любовния тандем Гала и Стефан, които усетиха птиченцето, да не кажем орелът, който кацна на рамото им и не го пуснаха да си ходи, докато не се влюбиха до уши един друг. Кои са трите най-популярни прясно събрани любовни двойки, ще разберем веднага след рекламите по BTV. Направо имам чувството, че само от гледане на реклами за матраци и вече цялата съм в мемори пяна. Както и да е. Сега ще се посипя отново с любовен прашец, като си припомним кои бяха най-актуалните звездни двойки на изминалата година. Днес подреждаме най-любимите и обсъждани светски двойки в родния хайлайф. Започнахме с малката Джулка и нейната силиконова кардиолюбовна тренировка с новия и годеник. Деветото място остана за Ицо Стоте манекенки, който вече мина на плеймейтки и по-конкретно на мис плеймейт госпожица Осипова, поне до затваряне на класацията ни. Фолк-изкусителката Емануела и половинката й със звучния прякор Елвисът се подредиха на осмото място днес. На престижната седма позиция декларираха силната си любов фолк-певицата Емилия и любимия Жорж Башур, които преминаха през най-тежкото изпитание и устояха. Пълна шестица заслужиха звездните влюбени любимци Пипи Дикова и Илиан Любомиров. Една позиция над тях влюбено си гукат театрално-творческият колектив Мариана Попова и Веселин Плачков. Едно място не достигна на Гала и нейната половинка Стефан да се включат в разпределенето на медалите днес. А ето и кои са най-обсъжданите и обичани VIP двойки в родния каймак на каймака. Даниел Петканов и Александра Богданска. Едни модерни Ромео и Джулиета, които вместо да се тровят с отрова, просто си хвърляха дрехите по улиците и се хейтеха в интернет, преди официално да се оженят. Ако е писано да двама човека да бъдат дано, каквото и да случи, в крайна сметка пак ще се срещнат. Те през какво минаха? Това е някаква много странна връзка тази. На мен ми изглежда много хубава тази любов. И двамата са много светли, много така с хубава енергия, много хубаво общуват, много са забавни. Те са много позитивни, имат много последователи, има хора, които ги следват. До някъде те са бъдещето. Откакто любовното слънце огря Петканови и вече никакви милионерски частни самолети и случайни пръсти не засенчват безоблачното им бъдеще, Дани и Алекс превзеха социалните мрежи с любовните си обети. Освен, че излъчват хармония и сякаш всичко е окей, успяха да извлекат много дивиденти от този съюз. Периода и единствения период, когато бяха разделени, имаха разрив там взаимоотношенията. Ние с Дани работехме по едни проекти, заедно снимахме и там си говорехме, постоянно се подбазиквахме това, и обаче всеки път на него очите му ставаха едни влажни езика, но то няма да изкара, много ще се съберат заедно, и така и стана. Когато има любов да се простят много неща, сега ще ви кажа, не говоря за изневяра, нали? Смисъл, това може би бих го простила, но не бих простила лъжа, с което... Май не. Ужас. Суетата и красотата са главен приоритет или за тази жена, която няма красота, или за тази, която има само нея. Спокойни сме, че в случая на Дани и Алекс те имат един друг. Иначе бихме малко се притеснили какво ще стане, ако поради токов удар не получат нито един лайк за цял ден.
двамата ги гледам, по разни списания пишат. Те насякъде ги пускат явно. Това, че нали, имат там колко ка в Инстаграм, всъщност е най-важното нещо на света. Може би е. Това е притегателно. Те създават добро настроение. Лично аз, тъй като също се следваме в пространството, попадам често на тях. Да, може би една идея в повече за моите разбирания, но остават приятен вкус. Трето място за Дани и Алекс – да се обичат, да си гледат със здраве наследника и докато има добра и бърза интернет връзка, нищо да не застрашава любовта й. Семейство Петканови са като трилогия. Любов, дрехи по улицата и после пак любов. Но важното е, че за сега приказката е с хепи енд. Пожелаваме им да се радват на бебчето си и да ни информират за всяко изпаткано пюренце в социалните мрежи. Продължаваме да си говорим за любов и то за такава божествена и нарисувана. Да не кажем направо, татуирана. Златка Райкова и Благой Георгиев. Модна икона и ходеща икона, ще кажат злите езици. Съблазнителна блондинка, която избра моногамието заради покаял се плейбой. Ох, ще загина тук вече наистина. Те номер едно ли са? А, не са, ох, боже, ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Аз съм изумен как няма и 4 месеца по-късно, нямаме женитба, нямаме готова младеж до нея, дето го гняви там по телевизията с някаква страшна любов. Ние ревахме майки, бащи, вуйчовци, лели, стринки. И в един момент единственото, което разбираме, че тя след сватбата, единственото, което мога да направи, е да срещне Джизъса. Никаква изненада. Това е страхотно класическа схема. Даже не мога да си представя по-съвършен съюз. Със сигурност изненада на Златка, бившия приятел. Златка и Благой не слизат от страниците на жълтите медии. Приписвани са им връзки с почти всеки в хайлайф средите. И това определено не ги притеснява, защото продължават да живеят активно в социалните мрежи. Дано да греша, но може би двамата много се обичат, но през повечето време това седи като някаква демонстрация, като аз просто самата аз не обичам такива неща и затова си позволявам да се изкажа така. Живеем във време, в което визията продава, има много социални мрежи, са нормално да си имат тези звездите мрежи и това нещо. Да. Не виждам нищо лошо в това нещо, само тук в България го правим такъв голям. Имам чувство, че цялото проблем на обществото се извинява с това, че имаме плеймейки, футболисти и те са заедно и ходят, да, на пътешествие. Направо на България. Златка Райкова изгря като реалити героиня и очевидно такава и е кармата. Дори беше на път за втори път да каже да в реалити формат. Всички искат звезда в алеята на Благо и Златка. И двамата са страшно суетни. Което няма лошо, но мисля, че понякога тяхното преминава известни граници и е леко... Много хора ги плюят, хулят, ти това, ти онова, а те двамата, като ги погледнеш, ни ухилени обикалят света, живеят си живота. Ослепително бялата усмивка, златният тен и свръхманерничането просто много ме изтощават, но много ще се радвам да са щастливи. Хората трябва да са щастливи. Сребърна позиция и желаем минимум до сребърна сватба да се обичат двамата експлозивни влюбени. Това си е направо Барби да се омъжи за Кен, само че в Дубай. Обичат се, отиват си и са истинска звездна двойка. Не по-малко влюбени и родени един за друг са и VIP любимците от златната позиция днес. Ралица Паскарева и Теодор Салфаров. Определено това са абсолютните любимци на нацията. Млади, талантливи, успешни и красиви. Ако Мармалат има истински интелигентна, хубава, готина класация, би трябвало тези двамата да са на първо място и ви приветствам, че така сте го направили. Винаги като видя тяхна снимка и ми става едно... Топло ми става. Страшно са готини. Любовта между Ралица и Теодор вече трае 2 години, но все още е като перфектната глазура върху съвършенната шоколадова торта. Балансираният волейболен национал е готов дори да плува с китове, за да угоди на авантюристичния дух на своето бейби. Първо, той е страхотен човек, много е готин, много сърцат, винаги когато сме се виждали много позитивен. Ралица също е така, с това тя е школата на Стефан Данил, все пак да не забравяме. Изключително талантлива актриса, безспорно, вижда се. Те изпъкват, защото пак актриса с спортист.
Мисля, че друг нямаме такова у нас. Даже в света, не знам, може би там се случва. Двете неща свързани с дисциплина. И двете, много сходства има между спорта и актьорството. В смисъл, трябва да имаш самоконтрол сериозен, да си много, да си свръхамбициозен, да си дисциплиниран. Получаваш много внимание, хорско внимание. Пътувания, какво се сетиш, много си приличат. Много си приличат, да. Ралица е романтична и често изненадва любимия си с бележки, на които е написала, че го обича. Салфаров сам признава, че прави романтични жестове само при смъртен случай. Колко ми е познато това, ако знаеш, явно е мъжка черта. Не е задължително жената да е по-романтичната, но аз лично като човек, който обича да прави изненади, често се възмущава, че хората нямат много хъз за такива неочаквани хубави жестове към другия. Почти винаги съм привлечена от такъв тип мъже като него. Защо е толкова трудно да накараш мъжете да направят нещо романтично? А пък ние, аз неромантична жена не познавам. Ми, толкова ли е трудно? Измисли го малко, напъни се нещо. Може да не е много романтичен, но пък гледах едно тяхно интервю и ми направи впечатление, че е много отговорен на баща и съпруг. Което е много по-важно от това в реалния живот, от това да бъде романтичен. 24 каратово злато за театрално-спортната любовна история и да няма никаква драма около тях, а само фейрплей комедия. Бежи, щастливи и излъчващи любов. Даваме лайк с две ръце за това театрално спортно семейство. Да им върви по червен килим и да отбелязват само асове. Аз се отеглям, докато съм на върха на славата си и ви оставям в ръцете и душите на Иво и Радост. Вие сами ще се усетите разликата. Чао от мен!